през платното на Фанор. Слязохме около 50% от скалния венец с малко пот и приближаваме подножието на водопадчето. Да му се накефим за пореден път, не последен, защото ще го гледаме още доста. Няма 30-40 минути ще му се радваме. Сега тук леко се открива гледка, първоначално ще ви покажа малко през клоните на дървета, много да добиете представа. Бяхме преди 20 минути горе. Тези стълби също са на 3000 години преди Христа. Много финни, изящни, с загладени ръбове. Чак се лъзгат. Ще се претрепиме, както викат местните. Леко се открива някакъв малък пат от водопада. Въобще работа е Халифакс. Аз очаквах да се мокрим, ама май няма да се къпем днеска. Не е ден за баня, неделя мина. Ето, приятели, за какво иде реч. Да видим отъде там. Ама май тук по-хубаво се вижда от мостчето. Не знам дали чувате или не, но все е уникално. Ако успея да мина без да падна, ще е много добре. Оп! Справихме се. Не се притеснявайте, млада госпожице, и да паднете ще ви заснемем. Чупат водата. На стълбичките стъпвай. Няма да го чупат, ако минате там. Стъпвай село. Давай. Десен. Село няма страшно, давай. Вари, подай ръка е там на камъка. Днес явно е хубав ден за душата. Много яко е!